Audio Jungle. 4 вещества, които влияят много добре върху женското здраве. Здравейте, приятели! Аз съм Станимир Жеков, а вие сте с Изгори мазнините ТВ. Днес много накратко ще ви кажа за 4 вещества, които влияят много добре върху женското здраве. На първо място поставям витамин D3. Той влияе на имунитета, поддържа костите здрави, особено ако употребяващия витамин D3, употребяващата жена витамин D3 е преминала определено количество години и е навлязла в по-специална възраст. Подобрява състоянието на косата, ногтите, на зъбите и действа много добре върху имунитета. Може би го споменах в началото. По статистика, над 90% от жените имат недостиг на витамин D3. Второ място поставям фолиева киселина или витамин B9. Поддържа и обновява клетките, работи много добре върху нервната система и действа като добър антиоксидант. Омега-3 помага да се съхрани младостта на кожата, поддържа косата, поддържа кръвносната система, дава добра енергия и може да мини като антиоксидант. Освен това е добър за правилното съотношение на хормоните в женското тяло. Магнезий. Магнезият е всеизвестен. Поддържа нервната система, понижава стреса, премахва раздразнителността, помага по-лесно да заспите, подобрява състоянието при тежка физическа работа и тежка физическа и психическа тежка физическа работа и психическо натоварване. Комбинацията от тези 4 елементарни вещества подобрява състоянието на всяка жена. Опитайте. Благодаря ви, че бяхме заедно и да живее майка България! Are you ready?